Здравейте, аз съм Лили. За днешното видео напълних тази торбичка не с покупки, а с продукти на MAC. За тези от вас, които не знаят, аз съм работила като гримьор известно време към марката. Ако имате някакви въпроси за някои от тези продукти или други на марката MAC, то тогава може да оставите коментар под видеото. С удоволствие ще отговоря на вашите въпроси. Първо ще започна с кремът Strobe на MAC, който е един от любимите ми, може да се използва и като база за лице. Аз имам малката разфасовка. Защо имам нея? Тя е 30 мл и струва 20 лева. Голямата разфасовка е 50 мл. Не помня точната и цена, но със сигурност излиза над 50 лева. А ако съберете две такива шишенца от 30 мл, то със сигурност излиза доста по-евтино. Не знам защо се получава така, но съветвам ви да взимате малката разфасовка, излиза много по-изгодно като цена. Кремът стои изключително красиво. Може да се използва като база, както казах. Също така, може да сме с фондютен за по-зряла кожа или ако искаме да постигнем по-глоу ефект, сега нанасям върху ръката си, да видите какво сияние дава. Също така може да се нанася върху изпъкналите зони на лицето, върха на скулите и така нататък за този така известен стробинг ефект. Не знам дали се вижда на камерата, но наистина стои много красиво, като вече съм го разнесла доста добре. Кремът хидратира изключително добре, той е един от най-хидратиращите продукти на марката MAC. Не съветвам хора с много мазна кожа да го ползват през деня, особено през летните дни. За зимата е страхотен избор, но за лятото може би за вечерно събитие, когато не е толкова горещо. Преминавам към фондютените, като ще ви покажа своите два любими фондютена. Един по-лек и един по-плътен. Съжаление, не можах да се влюбя в най-новия фондютен на MAC Next to Nothing, но пък се остава мой фаворит Face & Body. Който изглежда ето така, като в чужбина се предлага в доста по-голяма разфасовка, което е много удобно. Този е 50 мл. Фондютенът е изключително течен, като е много добър за хора с по-суха кожа. За хора с по-мазна отново не е най-добрият вариант, но отново зависи. Ако не се умазнява твърде много, през зимните месеци върши същото чудесна работа, също както крема Strobe. Фондютенът е с много красиво леко покритие с сатенен финиш, дава много красиво сияние на кожата и е перфектен за снимки, защото няма слънцезащитен фактор. Сега ще нанеса върху ръката си, като честно казвам изобщо не прецених нюанса, просто грабнах един фондютен от куфъра си. Този естествено за мен е много тъмен, аз ви показвам финиша. Ето така изглежда, като надявам се отново да се вижда на камерата, наистина стои много сияйно и нежно на кожата. Преминавам към по-плътният вариант от марката, като това е фондютенът Studio Fix Fluid. Той се предлага без помпичка, помпичката се закупува отделно, но когато си я купите веднъж, след това може да се ползвате много пъти. Фондютенът е със средно към пълно покритие, с естествен мат завършек, страхотен е за хора с по-мазна кожа. Отделно е много дълготраен, така че за важни събития е наистина страхотен вариант. Както казах, този и предишният продукт са редовните фондютени, които нося със себе си, когато отивам да гримирам за някое събитие. Продължавам да се придържам към продуктите за лице, като преминавам към коректорите. Най-любимият ми коректор, както от MAC, така и от други марки, е Pro Long Wear Concealer. Това е наистина страхотен продукт, дава страхотно покритие, средно към пълно, с естествен завършек. Вероятен е за зоната под очите, коректорът е и много дълготраен, задържа на влага, затова е страхотен за всеки един сезон. Това, което не ми харесва на продукта, е стъклената опаковка, защото аз като гримьор в MAC съм щупила няколко, вкъщи включително още няколко. Трябва много да се внимава, защото са много крехки. Още един мой любим коректор е този, който е на палитра от 6 цвята, като всъщност цветовете, които се предлагат, ги има като регулярни и на единични цветове. Ето така изглежда, като честно казвам, тази опаковка е доста по-голяма като количество и ако го ползвате за себе си, може да си вземете един цвят. Но за мен като гримьор е много удобно да бъде на палитра. Палитрата съдържа цветове в жълтата и в розовата гама, както и два цвята, които неутрализират пигментации по лицето. В случая жълто-зеленият цвят неутрализира зачервявания по лицето, а пък прасковения е много подходящ за тъмни кръгове под очите, като след това нанасяме стандартния цвят коректор, който използваме. Това, за което трябва да се внимава, е да се нанася на тънък слой под очите, защото понякога се натрупва в фините линии.
Затова с много малко количество няма проблеми. Аз обичам да го нанасям с четка 217 на MAC, за която ще говорим малко по-късно. За пудрите на MAC също мога да говоря много, но реших да избера само един свой фаворит. И това е пудрата Studio Fix. Тя е пудра фондютен, като дава много добро покритие, следно към пълно. Т.е. може да се използва върху фондютена, може да се използва самостоятелно. Все пак ще прикрие дадени несъвършенства, ще даде едно хубаво покритие. Може да се използва и самостоятелно. Все пак ще заглади доста добре кожата, а може да се използва и върху фондютен. Това, което ви съветвам, е да не я нанасяте върху твърде платен фондютен, тъй като ще стои наистина много тежко двете комбинирани заедно. Пудрата е много подходяща за мазна кожа, много добре контролира омазняването. За по-суха стои малко по-тежко. Преминавам към следващия продукт, който е базата Pro Longwear Paint Pot. Тази база е страхотна, като се предлага в много цветове, телесни нюанси, които просто да изравнят тена на вашия клепач. И в други, които могат да се използват самостоятелно и просто като цвят върху очите. За себе си аз използвам цветът Soft Ochre, като тя е в жълтата гама. Painterly е изборът за по-розов цвят кожа. Базата е изключително дълготрайна, сенките се преливат много лесно върху нея. Ако трябва да избера една палитра на MAC, която използвам най-често, това е палитрата Burgundy Times 9. Тя съдържа 9 цвята, които се предлагат и като регулярни. Цветовете са в патладжанната гама, като съдържат мат цветове и такива с блясък. Тази палитра от година и половина и, както виждате, има още много продукт от нея, така че ще я ползвам сигурно още толкова време. Наистина палитрата е страхотна, една от любимите ми от тази серия. Един много любим цвят за хайлайт под веждата, това е сянката Найлан. Изключително красива, използваме понякога даже и на лицето. Много красив цвят, малко в по-жълтеникав тон. Ако все пак не пасва толкова добре на кожата ви, тогава може да пробвате цветът Шрон. Той е страхотен отново. Любимият ми черен молив за опушен грим, това е този на MAC в цветът Feline. Изключително е мек за опушване, много силен черен цвят и стои страхотно във водната линия на окото. Аз ще ви покажа колко черно е. И е много дълготраен. Това е най-любимият ми молив. Подостръщ се. Аз, примерно, не обичам автоматичните моливи. Предпочитам да е подостръщ се, за да мога наистина да контролирам колко остър искам да бъде. Много се чудих коя спирала да избера, но реших като свой фаворит да избера Oti Noti. Това, което ми харесва на спиралата е, че предлага опции от две четки. Една по-плътна, която дава по-драматичен вид, повече обем, дължина, разбира се, разделяне. А пък другата дава по-естествен вид, тя дава предимно дължина. Спиралата се предлага и във водостойчив вариант, който е страхотно за лятото, за събития. Мисля, че има и в кафяв цвят все още. Преминавам към един руж, който по-скоро е контуриращ цвят. Любимият ми е за структура на лицето, на нослето, то е в студен тон, като аз притежавам рефилът, който съм сложила на палитра, това е цветът Талп, има го и на сянка за очи. Слагам го малко по-наситено на ръката си, за да видите цветът как изглежда. Сянката не е много тъмна, съответно е по-подходяща за хора със светла към среден тон кожа. Преминавам към един много любим хайлайт, който беше лимитиран всъщност, беше от колекцията MAC Future. И за съжаление вече не се предлага, но не мога да не споделя колко много го обичам. Предлага се в три цвята, като могат да се използват самостоятелно, могат да се използват и заедно. Аз ще ви покажа как изглеждат заедно. Изключително красиво. Тъй като единият тон е сребрист, другият розов, другият леко златист, заедно правят една страхотна комбинация. Много красив цвят, надявам се да се вижда на камерата. И преминавам към любимият ми фиксиращ спрей, който е Fix Plus, разбира се. Изключително мултифункционален продукт. Спрейът може да се използва преди грима да даде лека хидратация на кожата, в края на грима, за да го фиксира, да накара продуктите да стоят по-дълго време на лицето. Страхотен е и за нанасене на пигменти, след като напръскаме четката и нанесем с нея пигмента, той стои много по-плътен, по-металически. Периодично MAC пускат колекция от спрея в различни аромати.
Предлагало се с аромат на кокос, на лавандула, на роза, на краставица. Много обичам, когато пусна такава серия, защото наистина спрейовете ухаят страхотно. Наскоро имаха, надявам се по-нататък отново да пуснат такава колекция. Няма как да пропусна червилата на Мак, защото те са най-любимите ми от всички. Всички имат аромат на ванилия, ухаят наистина страхотно. Предлагат различни текстури, по-матови, по-дълготрайни и също така и по-хидратиращи, зависимост от това какво обичате вие да носите. Моята любима текстура е Amplified, защото е все пак с по-плотно покритие. Не е с мат завършек, но пак е по-дълготраен, много силен цвят и дава хидратация. Така че когато съм с малко по-сухи устни, отново цветовете стоят страхотно. Единият такъв цвят всъщност е цветът Dark Side, който е продукт, който много обичам да ползвам най-вече през есента, защото е малко по-тъмен. За лятото използвам малко по-свежи тонове. Както виждате, има леко сияние, но пак стои много плътно и все пак е доста дълготраен цвят. Един от най-любимите цветове на мен и на много други хора и толкова известен в Pinterest, това е цветът Brave, който е текстура сатин, т.е. това е полумат финиш, отново много дълготраен, малко по-комфортен от мат червилата, малко по-хидратиращ и едно червило от мат текстурата. Още едно, което е много известно, това е Velvet Teddy, което е малко по-към кафеникавата гама. Това са трите най-любими цветове за мен, които обичам да ползвам върху себе си най-вече. Ако ви е интересно да видите останалите мои фаворити, мога да направя отделно видео по-нататък. И мисля да завърша с една любима четка от MAC, която най-вероятно всички ще познаят коя е, защото това е една от най-известните четки за блендване на сенки. Това е четката номер 217. Няма такава четка. Самият косъм е страхотен за преливане, наистина прелива сенките невероятно. Освен това, големината я прави изключително удобна за сгъвката на окото. Нито твърде малка, нито твърде голяма. Наистина е невероятна четка, като всичко знае четки на MAC. И тази изключително здрава, така че с правилна поддръжка наистина ще я ползвате години подред. И така, това са най-любимите ми продукти на MAC. Част от тях обичам да използвам много върху себе си, друга част предимно върху свои клиенти, но като цяло всички тези продукти зареждам редовно от магазина и никога не ги оставям да свършат. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако имате някакви въпроси за продуктите, както казах, оставете коментар по-долу. Също така, не забравяйте да се абонирате за канала ми за още ревюта и грим предложения от мен. Казвам ви чао и до скоро!